Аз съм Марта Вачкова, актриса. Всъщност знам кое е по-важно, че съм актриса или че съм Марта. Най-важното ма е това, че съм страшен късметлия. Аз съм много щастлив човек. Наистина съм изиграла всички възможни роли. А актриса, характерна, комедийна, като мен, само може да мечтая за това. Хора, Мария от 12-та нощ на Шекспир, Дорина на Тартюф, Смералдина, Карло Голдони, мечтани роли. Аз съм ги изиграла всичките. Да не говорим за българските класически автори, които също съм играла. Имах страшен късмет. Още съвсем млада влезнах в най-популярното шоу в България. До ден днешен няма никой не може да стъпи на пръстани на това, което ние направихме. Колко после каналето. Нещо като Монти Пайтън. Пет мъже, но и една жена. Аз. Изиграла съм всичко. Майка, бебе, баба, слугиня, чистачка, политик, дипломат, реститутка, баба. Не, наистина. А, Снежанка, спяща касавица, всички героини. Така, и играх тези всички роли. После в театъра също, киното. И си казвам, всъщност, какво правя аз? Аз влизам непрекъснато в различни персонажи, но написани от някого. Режисирана съм от режисьор, особено в театъра. И къде съм аз? Коя съм аз? Колко от себе си аз давам на тези роли? И всъщност, кое е повече? Това, което аз давам на ролите или което ролите на мен дават? Днес искам да ви убедя в това, че е прекрасно да играете. В театър сме. Шекспир е казал, целият свят е сцена и всички хора са актьори. Вие можете да сте колкото мен актьори, дори повече от мен актьори. Защото в живота ти си сам и сценарист, и режисьор, и главен изпълнител. В живота ти избираш партньорите си. Значи аз в театъра трябва да играя или в телевизията с партньорите, които режисьора ми избрал. Но в живота аз избирам кой е моя най-добър приятел, най-добрата приятелка. Това е прекрасно. И има мечтани роли в живота. И за жените, и за мъжете, те са почти едни и същи, но аз ще говоря от женската гледна точка. Всяка жена мечтае да бъде съпруга. Нали? Да? Боже, мълчите. Толкова ли вече е променено това време? Не искате ли? Добре, айде. Всяка жена мечтае да има дете. Нали? Да бъде майка. Ей, благодаря, един глас чух. Добре, всяка жена иска да е успешна в бизнеса, в професията си. Да речем, всяка жена мечтае да е бизнес дама, нали? Да стане успешна в бизнеса си. Само че живота може да обърне нещата. Може да останеш самотна жена, да не срещнеш партньора, мечтания партньор. Още по-страшно, живота може да не ти даде да имаш свое лично от теб родено детенце. Съвсем вече се обърква работата. Ти си мислил, че ще станеш за сметка на всичко това, пък успешен в бизнеса, да, но може да фалираш. И какво правим сега? Ролите, които сме си избрали и сме мечтали да изиграем в живота, те не са се случили. Сега да, може да се примирим, да кажем, виж сега, онзи горе, съдбата, нали, отредил ми е друга роля. Няма такова нещо! Ролята я пиша аз, я пиша всеки ден. Мога и така се случи в живота ми. Както бях най-популярната, най-известната, играех пред стадиони, не е то с театър, не е двата балкона, стадиони са скандирали името ми. Обожаваха ме, боготворяха ме, пееха с мен песните ми, плачеха с мен, смееха се с мен. Стана така в живота, че бях 2 години без работа. И това може на всеки да се случи. Да, можех да се затворя вкъщи, да плача по цял ден, да кажа, вау, провалих се, това е живота ми. Не. Аз казах, сигурно ме чака нещо още по-хубаво, сигурно ще ми се случи нещо още по-добро. Много сте млади, може би не помните, аз имах мое предаване, телевизионно предаване, 1, 2, 3,
смених различни формати, с различна тематика, различна насоченост. Какво щастие беше, че опитах и това. Да бъдеш телевизионен водещ, това пък беше съвсем различно от това да си актьор. Пак е образ. Образа на водещия е пак роля. Но тези срещи, които имах с различните хора, всичкото това, което научавах от тях, беше наистина, беше страхотно, прекрасен период от живота ми. И в един момент аз разбрах, че трябва да се върна към началото. Театъра. Това е нещото, от което аз съм тръгнала. Връщайки се в театъра, видях, че любовта, която съм получавала в пика на моята популярност, я има още. Хората още ме помнят, обичат ме. Значи, аз ако съм вкъщи, това няма как да го разбера. Разбирате ли, там мога да седа само с мрачните си мисли и с чувството си за забрава. А то не било така. От театъра нещата пак се завъртяха и сега, знаете, участвам в най-успешния български сериал «Откраднат живот». И там, пак вижте колко интересно нещо ми се случи, ролята ми не е главна. От, така се казва при нас, второстепенна роля. Обаче има на нашия език, на артистите, на творците изобщо, има една такава приказка на нашия език, се казва «Няма малки и големи роли». Въпрос е как ще я изиграеш. Ами да, аз така я играя, че няма човек, който да не знае сестра Жекова. Няма човек, който да не знае. Да, мерси, мерси. Да не знае битките на тази моя героиня. Да, това, че е сама, че е лъгана, непрекъсната от мъже, че осиновява сама едно дете. Вижте как връщаме с ролите в живота. Че мъж я лъже, взима и всичките пари. Разбирате ли, тази героиня беше написана от сценаристите и замислена като сестра Реджит, като най-злото нещо от полет над куковиче гнездо. Едно чудовище, което мачка всички вътре в тая болница, която ги командори. Зла жена. Аз викам, да бе, това е интересно, като актриса, ба да го изиграя. Обаче пусто сърце не трай. Искам да сложа нещо и от себе си. Искам да я ожива и да дам на този образ нещо от мен. Разбирате ли? И значи сестра Жекова започна да ме учи да бъда по-твърда в живота, да удрям на масата, да изисквам, да се карам, да разпределям този, който ми пречи в живота, да го вкарвам във ъгъла. А пък аз дадах на сестра Жекова да бъде по-ранима, по-мека. Виждате, тя дори доста плаче. Голяма ревла стана. Ама това е от мен. И сценаристите ми казаха, ние не знаем вече, ние ли я пишем тая героиня? Или ти я пишеш? Ние каквото и да ти напишем, ти така го пречупваш през себе си, че то става нещо по-различно, по-друго. И също много хубаво нещо, пак главната ни сценаристка Христина Апостолова каза, добрата роля постига в нашия сериал този актьор, който додаде и нещо от себе си на персонажа. Това всичкото го говоря, защото това, което творчески аз преживявам, е същото като в живота. Каквато и роля живота и съдбата да ни определила, ние можем да я променяме. Не сега с бутонките да влезнем, айде, джунгър-лунгър, това не. Не, не, не. Леко, леко, дипломатично, хитро. Още едно нещо искам да кажа. Значи, много се говори в България. Абе, бъди си какъвто си. Ми аз съм си такава. Аз пък съм си така. Какъв си си, бе? Днес си един, утре си друг. Какви си тия глупости? Ами аз съм си... Ами аз съм много скромна. Ами аз съм много съм срамежлива. Бе, ще се научиш да не си чак толкова, бе. Щом ти пречи? Или аз съм много джаста праста, аз всичко казвам право в очите и това много ми пречи. Е, па ще се научиш да не си? Е, луд ли си? Всеки ден са уроци. Всеки ден. Аз съм си такъв, е това, с което сме се родили. А какъв ще станем, е въпросът, който зависи само от нас. Коя роля ще си избера да изиграя в този живот? Не мога да имам деца. Осиновявам. И пак съм майка. Сама съм, не мога да срещна мъж. Ще имам приятели и пак няма да съм сама.
Разбирате ли, гледната точка, пуста гледна точка, като видя мрънкащи хора и ми иде да ги бия. За какво мрънкаме, бе? Уау! Е, обичам да ми пляскат. Добре, добре. При нас в киното има един лав. Ето, сега ще ви го демонстрирам точно. Снимайте ме. В киното има оператора, винаги казва, търси светлината, търси светлината. Ето сега вижте, ако тук е моят партньор, как да я намеря светлината, като е тук? Нали? Па ще си го обърна леко. И ето, аз ще отида в светлината. Нали? Търсете светлината, мили хора. Търсете прожектора, който да огрее вашия талант. Променяйте всеки миг живота си към по-добро. Играйте нови и нови роли. Всяка роля обогатява човека. Всяка роля. Обичайте си и отрицателните роли. Както аз ви обичам. Благодаря.